Какво правите тук, бе? Къде отиваш? Отивам на фитнес. Не си качвал видео отдавна. Искаме видео с дюнери. Да, ма аз не искам... Смятам да започнем с един легендарен франчайз. Франчайз, който вие няма как да ме убедите, че не сте пробвали. А именно, всеки е ходил в Aladdin Food. По принцип, не ми трябваше локация за тази дюнерджиница. Знам я доста добре, но това не е, защото ходя доста често. Доколкото разбрах, вече няма касиер, а трябва да вземам от тук. Промо? Не. Няма промо, няма да имам екстра калории. Изберете мини, нищо с тата. Нищо не чух. Това е... Това няма по-перфектна гледка от това. Какво търсим в един дюнер? Да е крехко месото, но не да е преизпечено. Да има достатъчно картофи, ама не много картофи. И соса да е хубав. Преди да продължим с видеото, исках само да ви кажа да не бъдете като мен. What? А да си храните здравословно и да си вземете добавки от Jim Beam. Можете да си вземете протеини, азотни бустери, вкусни снакове, дамско или мъжко облекло и да използвате код RAEF5. По този начин ще подкрепите мен, по този начин ще получите 5% отстъпка. А сега обратно към видеото. Леко солен, не усещам да е чеснов обаче. Картофите ми са малко... Малко са ми твърди. Тъй като всеки е пробвал един фуд, няма човек, който не е пробвал. Това е един много хубав стандарт. Давам ви оценка за дюнера. 7. 10? Да. Що? Картофите не ми харесаха. Що? Нещо са ми твърди. Твърди са ти? Да. Не, никакви пари, това е за мен. Това е безплатна реклама, бе. Не, бе, не може да добавя сега, трябва да е реално. Не те чух. Колко време казваш? 20 секунди. Това е много добре, да. Айде 7,5. Между другото, аз съм имал предложение да работя с Aladdin Foods, както и други вериги, но съм отказвал, защото именно когато ми се плати за това нещо, да ви направя реклама на определен ресторант, аз трябва да кажа, че е най-хубавото. Аз не харесвам да лъжа, и винаги съм искал и съм целял да бъда напълно автентичен и искрен с вас. И затова при мен сега хората като ми казаха, ама ти, дай, сега ще направим нов, нали? Не, идеята е всичко да е естествено. Следващата ни локация всъщност е другата дюнерджиница, именно Мимас. Най-лошото нещо е, че току-що осъзнах, че сме на центъра. И на мен това не ми харесва, защото не знам къде ще спрем. Мале, тук е изпопадали всякакви дървета. Тук пък затворени улици. Искам само да ви покажа къде съм се паркирал. Ние трябваше да сме тук, а аз съм буквално на две преки от там. Няма никакви места. Не знам защо, но винаги локациите на тези дюнерджиници са буквално на някакви супер оживените места, където трябва да се бориш да оцелеш, че да... Трябва да се бориш, че да стигнеш до тях. И то винаги няма паркинг. Целия съм вода. Ще може ли един пилешки дюнер? Да. Голям? Стинка, я не... Храна искаш ли? Да, ако му два храна искаш. Не, тела искаш, кое искаш ти взема? Аз съм много искаш, брат. Да, добре, за това ти казвам, ако искаш храна ще ти взема. Ще ми вземе какво по-избор. Добре, ще взема дюна. Добре. Айде, сега ще взема. Добре. Знаеш какво? Ето това. Айде за тебе. Добре. Чао. Чао. Хора, вънка е мега студ. И между другото това е втория дюнер, който взех, защото един човек ме помоли за пари. По принцип аз избягвам да давам пари, предпочитам да им купя храна пред мен. Дадах му го на човека и сега отиваме да дадем именно това ревю.
пак съм вир вода. Добре, какво ми направи като впечатление е, че е много тънък този дюнер. И не знам от коя страна се еде. Да, дълъг е. Добре, се сега. Напълно различен дюнер от този един. Кога се осрави, човек? Не, посеталката! Така, вече съм прилежен. Безвкусен е! В смисъл, вижте го. Това картоф не е. Месото ми киселе. Не знам, аз този дюнер дори не бих отишъл в този път. На човека трябваше да му вземем от този един. Ние сме тук, а то трябва да е някъде натам. Любимото ми шмугване. Просто ми е любимо. Да, майко моя. Що тренирах толкова много крака? Е, оставай да го намерим. Търсете с мен. Ето. Имам чувството, че хората като видят дъжд и обявяват някакво кризисно положение. Къде са влиза, бе, хора? О, боже мой, то пише дръп. Привет! Може ли един пилешки дюнер? Пилешки? Пилешки, да. Той вие сте се намокрил. Между другото, знаехте ли, че Али Баба означава висок татко? И ако си мислите, че видеята на Зара Кораев не са образователни... За първи път, обаче днес, срещаме дюнер, който е... Чувате ли колко е хрупкало самото хлебче? Аз винаги съм харесал такива дюнер. Изглежда много добре. О, майко мило. Буквално, ме ударя някаква носталгия за това как преди сме ходили в голямото междучасие да си взимаме дюнери. Точно такъв беше вкуса. Мисля, че този бие всички за сега. Али Баба получава 9. Не се шегувам. Уникален. Между другото, реших днес да взимаме само големи дюнери, защото смятам, че малките дюнери винаги ги пренебрегват. В смисъл, винаги не се стараят толкова. Слагат там някакви работи, деца ги събрали от земята. Затова викам, айде ще дадем най-големите суми, нали? Най-големите им дюнери. Следващият ни ресторант, едно легендарно място. И най-важното обаче не, че всички хора го знаят от София, а по-важното е, че вие го знаете, защото вие направо ма насрахте в коментарите от съобщения къде точно аз да отида, защо точно там да отида и за това, че те са били най-яките дюнери след дискотека. 4000 хора са отделили от времето си да напишат колко са хубави тия дюнери. Говорим за фантазия. Това ми е просто любимото на София. Просто хората не могат да функционират, когато вали. И затова за 5 км ще ни отнеме 18 минути. Оглеждам се, търсих там, там го нямаше. Значи остава да е... Добре. Ще може ли един голям дюнер? Ето го! Нека видим тази фантазия, дали всъщност е била реалност. Защото, погледнато реално, аз от 50 минути фантазирам за този дюнер, защото 50 минути бях в трафик. Този дюнер е най-легендарният дюнер според вас. Само вижте за колко мазно става въпрос. Ооо! И тук имаме хрупкаво хлебче, добре. Ужасен е! Много е хубаво. Месото е хем с червен пипер, хем соленичко, ма много малко солено. Киселите краставички са повече на оцет бият. Аз харесвам киселите краставички да са кисело-сладки. Не знам дали ги знаете те, обаче има едни с мед и оцет. Е, това е комбинацията. Дюнера е уникален. И също така ми дадаха някакво кодче, за да ми дадат код или номер. Значи наистина имам много хора тук. Ако Али Баба е 9, този е 9,5.